Благодаря на Бога за този чудесен ден, за това радостно и благодатно общение, за скъпите гости, братя и сестри от Германия. Благодаря на Бога, че ни е дал тая чудесна любов, чрез която да бъдем свързани в едно и да усещаме как Святия Дух ни свързва в едно. Божията любов. Защото, за сведение само казвам, ние сме били в една от най-големите църкви в България, която обаче промени служението. Вече държат на външното служение, с което ние не се съгласяваме. И при нас младите ходят там, където скачат, викат, където пляскат, където има голяма геродия, където има силна музика. И нашата църква не я харесва, защото тук ние не правим тия неща. Но ще ви кажа една радостна вест. Първо тя е скръбна, след това е радостна. Аз бях оня ден в петък на едно погребение на една сестра, която помня преди повече от 30 години тя прие Господа. Сестрата е от църквата Булин на Ливада, която църква сега се нарича Християнска Божия църква. Възкресение. И брат Петър, който беше при нас, той ходи в тая църква и когато отишъл там и казал: братя и сестри, аз съм възхитен от църквата при брат Величко. Мълят се на колени, много силно, от цялото сърце хвалят Господа. И той ни похвалил. Дано Господ ни хвали, ама това, което той е казал, това даде да можем с брат Евгений. Проведохме погребението на сестрата, където Бог даде така, бяха докоснати някои от роднините. Даже една специално дойде при мен и разговаряхме, дано Бог е хванал така, чрез Словото, което Бог даде. Но усетихме как Бог ни даде да имаме единодушие и единомислие с някои хора, които аз съм бил 13 години в тая църква. След като брата беше интерниран, църквата беше се пръскала, аз събрах църквата отново, Бог ме даде, да събрах църквата и започнах да работя с тая църква. За сведение на братята, нашата църква е започнала преди 10 години от една домашна група. Така че ние сме една от най-новите църкви в София. Но, благодаря на Бога, Бог ни даде тая сграда най-напред. Имаме салон за 1200 човека, но сме го дали под наем там, защото много скачат и пляскат и викат и ние не можем там да отидем. Но усещам това служение, което църквата имаше някога в България, Божията църква, това служение усещам, че е и в вашата църква. И аз вярвам, че Бог не напразно ни е дал да можем да се свържем заедно и да можем да се посещаваме и да ни посещавате най-вече и да можем заедно да се радваме в Господа и да служим на Бога, както Бог иска, както Словото Божие изисква. Бог да ни благослови. Ние изпращаме нашите поздрави. Молете се за нас и ние ще молим за вас. Бог преди всичко да ни даде сила да можем да устояваме в тия трудни времена, защото когато ние бяхме годени, църквата беше на ниво, ние се молихме, Бог говореше, всеки живееше със страх пред Господа. И тогава, когато живеехме със страх пред Господа, и когато бяхме гонени и молитвите не бяха много усърдни, тогава и Святия Дух повече работеше. Когато църквата започна да служи на Бога по традиция, дарбите започнаха да се отнемат от църквата. И затова ние, аз съм, мисля, 6 проповеди изнесъл специално за служението на църквата и ние искаме да служим на Бога така, както Бог иска. Не да имаме външната изява, да се харесаме на хората, но когато дойдат да усетат силата на Святия Дух в църквата. Амин.
Сега нека да изпеем една песен, да съберем